Ко беше Петрохан, Метрохан, че е малко. Преди да почва да действа. Бачка е. Ще го оставим още малко да може да такова. Така. Сака. Ще трябваше да направим някаква работа. Те. Делта Уно. SMG Tips. Ей сега, чай малко само. Чай малко, че имам чувство, че още е разхвърляно, казвам ти го. Голяма мятка ни. Без никаква основателна причина се размятках този път. Точно му казах кой да сложи. Изобщо нищо не сложи, нищо не е взел това, което му казах. Бах ти кавала, аз направо нямам думи. Направо нямам думи. Бах ти хората. Ти му обясняваш на камера, който човек всака. Той бах ти човек. Направо Даниел Хаха. Стояне, първо искам да ти кажа, че ти за мен си една жива легенда, леки. Ти го знаеш много добре. Качи ли са? Качих са. Ти го знаеш много добре и ти много добре здравей, майка. Направо стоя. Няма проблем, така. Пускай битката, Мира, и сега ще изкъртим. Давай, Мира, давай я тук. Давай я. Мирче, пускай. Мирче, няма чакай, давай. Слушай сега, ние със Стоян сме от Бургас. Пускай битката, да не почна да викам хората от Петрохан. Вие сте от Бургас, ама аз съм от Стара Загора. Ако почна да ги дигам от Петрохан да идват към Бургас, ако почна да ги дигам да идват към Бургас, ще видиш какво става. Ама аз не съм от Бургас, от Стара Загора съм. Ама то проблема е, че ние сме от Бургас. Стояне остави, аз ще водя лайфа. Всичко е наред. Няма проблем. Тук няма проблем. Не се плаша от Бургас. Не дай нещо друго. Ма то не е въпроса да са... Милейка, мерси. Чакай сега. Така. Той не знае какво да каже. Аз не съм бил на TikTok лайф от 62-а, бе. Ти какво говориш, бе? Защо спря да пускаш лайфове? Защото правя път на младите, а Стоянския е Рамон Ра. Искам да му дам път да види малко битки. Да види малко битки, как е в Троя, как са случили нещата. Стояне, какво правиш, бе? Чистя. Добре се. Стоянския няма проблеми. Между другото, знаеш ко? В Инстаграм аз видях, че ми върна такова. После ще драсна да ти кажа една схема тук за ТикТока, чули? Добре. Не се ебавам, ще драсна да ти сега кажа. схемите за TikTok, старите хостове. Не, те не въжат за тебе, спокойно. Те не въжат за тебе. Няма драма. Няма. Как да съм мак, Стояне, после ще пише, ай. Добре. Еми, благодаря. Убитията е за наливка, защото предния път ни два майка. Мексикана, колумбияна, предния път го би и той сега. Убийте Мексикото. Чао, банкирче. Атанас мерси. Да, Делта Уно. Банкерче, благодаря. Крис. Шамандурски.